Болестта като път. Част 2, глава 7. Кожа. Кожата е своеобразна граница на човешкото его. Е свързана с ограничаване и защита, контакт, допир, изразяване, сексуален орган, дишане, отделяне, топлина, регулация. Под много чувствителна кожа се крие обикновено много чувствителна душа. Облекото, като втора кожа, подчертава разграничаването и неприкосновеността, докато разсъбличането вече е първата крачка към себеотварянето. Опитът обаче да се защити уязвимостта на душата с броня носи известен трагизъм. Наистина бронята предпазва от увреждане и нараняване, но тя предпазва същевременно и от любов и отдаване. Любов значи себеотваряне, но това би поставило под въпрос и защитата ни. Трябва отново да станем раними, за да можем да живеем прекрасното. Телесните сърбежи показват, че на психично ниво нещо ме сърби, дразни, възбужда.